Битие, глава 8. Тогава си спомни Бог за Ной, за всичко живо и за всичкия добитък, който беше с него в ковчега. И Бог изпрати вятър по земята и водите престанаха. И затвориха се изворите на бездната, и небесните отвори, и дъждът от небето спря. Малко по малко водите се оттегляха от земята, и след 150 дни водите намаляха. И на 17-тия ден от 7-я месец ковчегът застана върху Араратските планини. Водите намаляха непрестанно до 10-тия месец. На първия ден от 10-тия месец върховете на планините се показаха. После след 40 дни Ной отвори прозореца на ковчега, който беше направил, и изпрати гарван, който като излезе летеше насам натам, докато пресъхнаха водите на земята. Тогава изпрати гълъб, за да види оттегли ли се водата от лицето на земята. Но гълъбът, понеже не намери почивка за нозете си, върна се при него в ковчега, защото водата бе още по лицето на цялата земя. И той простря ръката да го взе и внесе го при себе си в ковчега. И като почака още 7 дни, пак изпрати гълъба от ковчега. Надвечер гълъбът се върна при него, и ето имаше в устата си пресен маслинен лист. Така Ной узна, че водата се е оттеглила от земята. Той почака още 7 дни и изпрати гълъба, но той не се върна вече при него. В 601-та година на Ноевия живот, на първия ден от първия месец, водата пресъхна на земята, и Ной, като вдигна покрива на ковчега, погледна, и ето повърхността на земята бе изсъхнала, а на 27-я ден от втория месец земята напълно изсъхна. И Бог каза на Ной: излез от ковчега, ти, жена ти, синовете ти и снахите ти с тебе. Изведи със себе си всяко живо същество, което е с тебе, птици, добитък, всички влечуги, плазящи по земята, за да се разплодяват по земята, да раждат и да се умножават по земята. Тогава Ной излезе и с него синовете му, жена му и снахите му излязоха от ковчега, и всичките животни, всичките птици, всички влечуги по земята според видовете си. И Ной издигна олтар на Господа и взе от всичко чисто животно и от всяка чиста птица и ги принесе за всеизгаряне на олтара. И Господ помириса благоуханна миризма. И рече Господ в сърцето си: не ще проклинам вече земята заради човека, защото помислите на сърцето му са зли. От неговата младост нито ще поразя вече друг път всичко живо, което сторих. Докато съществува земята, сеитба и жътва, студ и пек, лято и зима, ден и нощ няма да престанат. Амин.